на всички. Днес ще играме с Stumble Guys. Така, нека да видим. Имаме безплатно. Да видим какво ще ни се падне. Дубликат. Имаме 28 такива. И 65 джема. Така, добре. Давай. Но не стигнах. Предлагам да видим тук за джемове. Добре, нека за... Ето това. Не. Ето това, по-добре. Моята любима карта, така. Продължаваме нататък. Но днес да вземем най-накрая 50 джема. Така, приятели, и да, тази сия. Логично е. Малко се вълнувам. Защо има толкова много скинове на Мистер Бист? На банкнота. Не. Изплаших се, хора. Това по-добре е тук горе да го сложиме. Айде бе. Добре, това много ми пречи. О, успях. Така, добре, нека да продължаваме. И моля ви се, изгорете по-бързо. Така, добре, продължаваме нататък. И... Кога ще има шипове? Сигурно сега ще има шипове, да. О. Добре, това беше хубаво представяне. Това си заслужава лайк. Така че се абонирайте и лайкнете това видео за още такива видеа. Айде, успях. Да, така, айде. Успях, хора. Какво е това беше? Някакви железни с чипове неща. Добре, нека да продължим нататък. Надяваме се да не паднеме. Ако не паднеме, всичко ще бъде прекрасно. Обаче този стрик 100% си заслужава да се абонирате и да лайкнете видеото. И да напишете коментар. За малко, като иска да правя едно нещо, за малко да не умря, затова няма да правим така. Може би. Не, всъщност няма да правя трикове, само ще се старая да не падна. О, айде. На моите очи падна. И да, успяхме. Приятели, имам чувство, че днеска ще имаме 50 джема. Какви са тия шипове? Какво е това чудо? Добре, приятели, тия шипове явно са знак, че ще имаме 50 джема. И ще победиме. Добре, айде. Let's go! Нека да продължим нататък. Айде по-бързо! Тук сега какво ще имаме? Да. Лесно. За сега де. Не, защо натиснах това?
Така, добре. Успяхме. Пак ли това гадно? Не. Сега малко разнообразие. Сега сигурно ще бъде нещо трудно. Не. Абе, не ми причи Мистер Бист. Ето този Мистер Бист не ми харесва. Малка гадинка. Не, Мистер Бист. Мистер Бист ни подведе, хора. Нищо, колко джема ще се вземе? 20. Пак става. Пак е добре. Добре, нека да видим на там какво. Тук сме изпълнили 2 квестчета с доста мишени. Бе, сега 280. Да вземе 15. Не стана. Добре, надявам се да дадат още гемове за тази реклама. На другото да не ни подведе Мистер Бист. Ако ни подведе Мистер Бист, на другото пак ще бъде много зле. Мистер Бист, ни подвеждай. Айде по-бързо. Така, и какво ще ми се падне? И спешъл. Бих искал да спешъл за някакви джемове. Спешъл! Не. Пак става обаче. Имаме 70 джема. Не, няма да го прави. Ще бъде тъп. Епик. Рер. Обаче пък това вече ми харесва. И нека да пробваме тук. Добре, аз тук на тази карта съм добър. Горе-долу. Продължаваме. Хайде по-бързо. И дай да видя плеерите през това време, докато зарежда. Странни имена имат. Добре, нека да продължаваме нататък тогава. Добре, тази карта я минавам на изи. Така че ще бъде лесно. Те му казах, че ще бъде лесно и вече на първото си паднах. Не. Оп. Айде да горе. На трамплина и там. Минахме я. Само да не падаме. Там ще има сега. Тук, да. Давай. Моля. Ало. Какво стана? Сега ще се губи, явно. Ни върна от началото или някъде там. Тази карта е малко на.
удари и... Не. Аз трябва да успея, трябва. Не, съм болна. Не успях. Добре, приятели, до тук мисля да завърши видеото. Довиждам всички, абонирайте се и до нови срещи. Довиждане и